Дигни го нагоре! Добре, аз тук мога да се нагоре. То достатъчно няма да се. Там деца прасета ще занесем. Колко трябва да занесем? Масло, то достатъчно. Дръжи сте ще дуба. Ти и мяло сте ще дуба. Насе! Той не начува. Не. Звънни му по телефон. Е, измести въжето на другото дърво. Идеално, харесва ми! Дървета са яки, не мога да изгорят. Подвижни ти мога да върна. Не ти горе, но не ти горе в мозъка. На то сте? Да бе, може да е. То реално, ти е тъз върбичка, като вържим на лента на Орео. Горе. Той лявото дърво е тук. Не, не, от там. Но много е по-очета, да много е по-очета. Що? И тук да е по-очета. Който мисля, от тук се засилива, няма проблем. Да, ти на три там.